Здравейте и добре дошли в първият влог в този канал, вече като госпожа Кузманова. Все още ми е трудно да свикна с променената фамилия, но пък много ми харесва и започвам да го използвам все по-често, така че би трябва като мине още малко време да свикна напълно. Та добре дошли в този влог, не съм записвала влог в този канал от доста дълго време, но за това ще си говорим след малко. В момента часът е 1:26, ето сега ще ви покажа, само секунда, 1:26, защото пристигнахме с нощи в София, бяхме една седмица в Бургас и общо взето цяла сутрин оправях багажи и чистих, защото когато се прибирам от някъде, обикновено предпочитам да оправя всички багажи и да почистя, да не го оставам за следващите дни. И също така все още не съм яла абсолютно нищо. По принцип, през летния сезон съм ви казала, че по-лесно се придържам към по-низките калории, когато започвам храненето си от 12 часа на обяд и хапвам до към 8 вечерта, само че сега е 1:30, доста закъснях, но затова ще си хапна пък по-обилно първо хранене, нека не го наричаме закуска. Затова преди да продължим с всичко, което имам да ви споделя за днешното видео, ще отидам да си направя първото хапване за деня и след това ще ви споделя няколко неща. Това, което ще си направя за първото хапване е един омлет от 3 яйца и ето това плъшко филе, което и преди сме пробвали. Мисля, че беше вкусно. И също така ще си направя една салата от домати краставици, червен боб и царевичка. Всичко е готово, даже искам да видите въпреки късния час как артистът в мен се събуди. Това е кетчуп, между другото. Сърце от кетчуп. Много хубаво и сега ще си поговорим, като си взех една напитка от Jim Beam Moxie Daily. Тя е от новите им напитки. Тази е с грозде. С Ради много се зарибихме по тях и си взехме през последната пратка цял стек от тези напитки. Много са вкусни и хубавото е, че са без кофеинови и може да си ги пиете през деня. Аз лично предпочитам да не пия чак толкова много кофеин, за да може да не ми възпрепятства спането през вечерта, но със страхотен вкус наистина. Супер освежаващо за лятото. И ако ги държите в хладилника, много са добри. Както станахме семейство с Ради, вече имаме общ код за отстъпка в уебсайта на Jim Beam, който е Кузманови5. С него спестявате 5% за вашата поръчка и също така подкрепте това, което правим вече като едно цяло семейство. Благодарим на всички за подкрепата, като използвате кода и на всички, които ще го използват. Реших този влог да е посветен главно на това да ви разкажа какво се случва, какво предстои за този канал и други интересни неща. Мисля, че всички от вас са разбрали, но на 8 юни беше нашата сватба заедно с Радостин. Имахме една прекрасна, невероятна сватба, но не искам да говоря много за това, тъй като чакаме видеото да стане готово и в момента тече поредица, свързана с подготовката около нашата сватба, за която споделяхме в Инстаграм, така че повечето от вас знаят за това. Мисля, че и тук в комьюнити бях споделила за канала ни, но с Радостин след сватбата стартирахме общ YouTube канал, който се казва Радостин и Ива Кузманови. Ще има линк долу в описанието под това видео за нашия семейен канал. Като в този канал ще споделяме опита си като едно младо семейство под формата на дейли влогове, пътувания и общо взето ежедневни влогове за това как живеем като едно младо семейство, както споменах, и също така ще засягаме теми от време на време, свързани с брака и семейството като цяло, които вярваме, че ще бъдат полезни и важни да бъдат засегнати.
Така че, ако се интересувате от такива теми и ви е интересно също така поредицата, която в момента тече там, свързана с подготовката около сватбата, между другото тя ще се върши с сватбеното видео, така че, ако това ви е интересно, може да се абонирате за канала ни. Казвам, там няма да говорим за фитнес и да наблягаме толкова на храненето, на тренировките. Естествено, то е част от ежедневието ни, така че в влоговете ще снимаме как тренираме и как се храним, но няма да е това главното, както е било в отделните ни канали. Така че, ако се интересувате от сватба, брак, семейство, влогове на семейството ни, може да се абонирате за канала ни с камбанка, за да не пропускате всичко, което качваме. И сега един въпрос, който вече няколко от вас ни зададоха. Какво ще стане с отделните ни YouTube канали, т.е. с канала Ива Друмева и канала Радостин Кузманов? Така, това, че сме създали отделен канал, т.е. семейен канал, както преди малко казах за какво ще се споделя в него, не означава, че ние ще оставим отделните ни канали, в които всъщност сме започнали нашето развитие в социалните мрежи. Напротив, ние не искаме да ги оставяме, ние искаме да ги поддържаме и да продължаваме да бъдем активни тук. Само че, в момента аз мога да говоря само за моят канал Ива Друмева. Ради би споделил повече в неговият канал, ако вече не го направим, не съм 100% сигурна. Но ние ще продължим да качваме тук и ще се придържаме към главното съдържание, поради което са създадени тези канали, а именно фитнес и здравословен начин на живот. Лично аз в този канал ще продължа да качвам влогове, но ще бъдат само влогове, в които споделям неща, свързани само с мен, ако така мога да се изразят, не че Радостин никога няма да го видите в този канал, но просто които са по-лични, т.е. какво имам предвид. Например, Full Day of Eating, да ви споделям как се храня, нали, трансформацията на тялото ми, тренировки, как тренирам и много важно, рецепти. Това е нещо, над което искам да наблегна и да публикувам все по-често в този канал Ива Друмева, защото е нещо, което ми е наистина много интересно. И също така видеа на някакви други теми. Например, сега скоро ще има видео за алайнерите. Между другото, лечението ми приключи, тези два, с които ме следват в Инстаграм, знаят, но моите зъбки са вече напълно готови. Минаха 4 месеца от моето лечение. Ще има видео на темата с алайнерите и ще имаме привилегията и възможността доктора, който се грижеше за лечението ми, София Нериахи, да отговаря на няколко от вашите въпроси. Така че ще има ето такива видеа в канала Ева Друмева, които са насочени по-лични за мен, по-момичешки неща. Надявам се да е станало ясно, мисля, че го обясних доста подробно, даже се повторих на няколко пъти, но все пак бях длъжна да ви информирам, защото започнаха да изникват въпроси, понеже ние се засилихме доста в семейния канал, започнахме да качваме там всяка седмица. И започнахте да ни питате какво ще стане с отделните канали, ще спете ли да качвате там. Но, естествено, това ни затруднява до някаква степен, защото стават 3 канала, за които трябва да се грижим вече. И ние с Радостин сме си говорили, че искаме да поставим като приоритет семейният ни канал, т.е. на първо място да мислим за него, а след това за отделните ни канали. И просто представете си колко е трудно, аз съм ви споделила да правиш съдържание само за един канал, нали, съдържание, което е полезно и интересно. Представете си сега за 3 канала. И със сигурност ще трябва да потърсим човек, който да ни помага с заснемането и обработката на видеята, най-вече за отделните ни канали. Например, когато искам да снимам рецепти, просто някой, който да ми съдейства с снимането и след това обработката, за да може през другото време ние с Радостин да снимаме и обработваме за нашия семейен канал. И по същия начин за канала на Радостин някой да му помага с темите, които той иска да направи. И така, иначе за днешния влог, освен този апдейт, за който сега си говорим, до вечера сме на концерт на Миро. Кой не знае кой е Миро? По-известен е като Миро от Каризма, но за нас е Миро наистина много скъп. За наш човек имахме привилегията той да пее на нашата сватба. Вие ще видите в видеото от сватбата. Просто беше невероятно и с неговото присъствие на сватбата просто се получи още по-запомнящо се. Всички бяха толкова трогнати и си изкарахме супер. Беше и страшен купон през вечерта. Много благодарим на Миро, ако гледа това видео. Миро, много те обичаме, наистина. До вечера е концерта, вторият всъщност
концерти, ако не се лъжа, последният му за албума Мироглед, така че ще ходим заедно с Ради, родителите на Ради, нашите кумове Ани и Ячо и моят баща. Той е тук, вчера пътува с нас. Но да, много се вълнувам, защото Миро прави много рядко концерти и, как да кажа, аз съм израснала с Миро, защото моите родители много са ми го пускали и му знам всички песни въобще. Заето ще бъде много готино, така че ще ви взема с нас, да може да ви покажа цялото преживяване за тези от вас, които не са успяли да присъстват. Има още една промяна покрай нас, за която сме много развълнувани и сега ще ви покажа. О, yes! Купихме си първият MacBook в животите ни с Ради. Това е MacBook Pro. Ето, вижте. Ива Кузманова, ето тук може да видите нещо много готино. Например, за яркостта на екрана. Всичко тук е тъч за звука. Абе, общо взето, супер, супер яко. Това е за Siri и останалите други опции. Те първо го разучаваме, защото, както казах, имаме го от няколко дни и е нещо тотално, тотално ново за нас. Причината да си купим Mac на първо място беше заради моят стар лаптоп, тъй като просто аз имах едно HP от 3 или 4 години. Започна да става доста бавно, да забива и един прозорец ми зареждаше в продължение на няколко минути, супер много се изнервах, не можех да върша нищо общо взето, а камо ли да обработвам видеа. Най-вероятно през повечето време ще го използвам аз за сметка на стария лаптоп. Този на Ради, той използва Dell, не съм сигурна точно кой модел. Ще използва него, но за обработка на видеата изтеглихме тази програма Final Cut и ще се научи на нея, аз също трябва да се понауча, за да може тук обработката да става по най-бързият начин. Сега това, което трябва да направя е да поработя на лаптопа, тъй като покрай сватбата, покрай организацията на сватбата, после медения ни месец на Малдивите, между другото очакват ви много готини влогове от Малдивите, абонирайте се, ако искате да ги гледате за семейния ни канал, защото там ще се излъчат. Покрай всичко това, доста се забатачихме с други ангажименти, които бяхме поели като рекламни активности, проекти в Genesis и просто сега сме се хванали по-сериозно да поработим над тях и затова всъщност се прибрахме в София, защото си казахме, ще се приберем в София и ще бачкаме до края на юли, за да може да си довършим това, което сме започнали и след това август месец отново да отидем на морето и просто да ни е по-спокойно, защото когато имаш много ангажименти за вършене и си на морето, някакси на морето си по-разпуснат. И когато е лято, говоря, защото аз съм живяла цял живот на морето, но просто когато е лято, чувстваш се по-разпуснат и си кажеш, сега ще отида на плаж, обаче като се превърнеш от плажа, си изборен, искаш да легнеш да поспиш и не си толкова сериозно мотивиран да си свършиш ангажиментите. Това направихме така, че се преберем в София, въпреки че не ни се искаше, но няма как. Трябва да сме сериозни в това, което правим, за да може след това да сме по-удовлетворени от работата ни. Така че да, залавям се. Ради ще е след тази розова тениска, а пък аз мисля да съм с нещо много цветно и готино. Ето това бюстие. С пеперутки, лилаво с пеперутки, ето тази поличка, която също трябва да изгладя. Сияща много яко, с едни бели кецове, мисля, че ще се получи готин аутфит. Така че сега ще ги изгладя, след което започвам с грима и може би косата, за да може да съм готова. Хайде на професионалния гримьор. Вижте какво съм бебче без грим. Ради, когато съм без грим, ми казва, мале, каква си мишка. И аз, цър-цър. Това си е нещо между нас, с което се шегуваме. I'm just seeing you out.
желание на твоето сърце? За какво мечтае твоето сърце? Изпрати своето желание към небето. Искаш здраве? Искаш смело. Кво искаш? Искаш любов? Изпрати го към небето. Прибрахме се от концерта, на мен лично много ми хареса, изкарахме си много хубаво и компанията ни беше много готина. На теб хареса ли ти концерта? Супер беше, всеки концерт на Миро е топ. Да, Миро, така, прави че, сте по-често концерт. На Миро, отидете на следващия, който не знам кога ще. Не знам кога ще. Да, но да е скоро. Да, трябва да издаде нов албум. Така е. Благодаря ви за гледането на този влог. Ако ви е харесал, знаете, може да цъкнете палец нагоре и да се абонирате за този канал, ако все още не сте с камбанка. Също така и за останалите наши социални мрежи. Всичко ще бъде долу в описанието. Така че, subscribe, благодарим ви за подкрепата и ще се видим съвсем скоро в някой от всички наши канали. Yes.